Текста почват става. Е малко такива. Удобно, да. Процесс. Операция. Да, операция. Хирург. Troška da pravi uspjenka da. Kada kam sam kebab. Няма да имам време, приятел. Ами кога питаш тогава? Само кебаб. Колко напред? По-отвън, като разказват са на един. Имам много така. Много мас. Нали виж, че нямаме какво ще пием. Вино толкова ли студено ли искаш? Сега тия работи, някакво кофче, ако има за кучета. За кой? За кучета пиш ли бе? Кучета няма. Аз мога да взема малко. Аз взема малко на кучето. Ако ми фърляш тия кучета. Твоите котят са само... Котките. Не можеш да се вредиш, Валю. Храни ги да ги целя по-лесно. Да. Ами ние трябва да приготвим. Не сега ще трябва да Една оставима на кофта. Чакай да видим. една беда. Пия нещо ми мърда в устата. Клюе една уста. А? Ко? Май не. Нали пихте? Още ли искате? Дай, че няма. Просто това се спукала, бе. Саша. Поджаришь, ладно? Не могу отойти. Поджаришь. Благодаря. Аз не съм с домашна. Аре, бе. И то вино дето ще ври. На другия ден. Не на другия ден. На един час. Отгоре отдолу. Един час утре буквално. Да, дигайте. Чакай сега, ще направя, защото това може да правите. Да, Айде. Хвърлям багажника, не ми кажа. Не, че кучета ме лепнаха от това. Геде някъде нещо багажник. Къде Сега, трябва? наникне, кой ще минава срещу да държи. Той къде? Ай, аз съм да стилей. Това. Той же дам съм го изкарал. Бус е там. Бус. Как е? Е там. Котките да. Плащаш, защото после... Беше гумито му на помпа. Татка. Кой иска вино? Добро. Аре, бе, Дай чадъра. Чадър нямаш ли? там имат ли го? Не. Бая врам искаш там, да я знам. Не, аз искам да... Какво ни казва? Бай, като с кой храниш до сега? Продолжи. Манчо, даваш ли ми или не? Сега ли? Скоро. Не, бе, със сухо. Колко ще да кажем, ще мога. А? Колко да дадем, колко ще. А?
Кой ще стане моста? Сега ги пълни. Така маз за къв курви. Пак ти бъдете обирай зята. Маринеш. Тя е взела един чувал и Чувал, добре. по за коме. Някой иска да топи. Сега Цялата мърва. то няма дило, мамо да има дило. Айде. Аз той Добре си, баба. Нали добре се обичаш. Ядките къде отиде? Сега ще ги изкарам. Я тук най-го се вади. Сложиха ли ги на Сложиха ги, те ги изядаха, аз можах да съм. Аз не виждам. Можах да... Я дай това какво му да се изяда. Ядките сега се варят най-го. Сега ще ги изкарам, тук ги варя. Сега ще ги изкарам и дроба, тия работи. Изкарам. Я малко се измия. Да изкараме сега далака, брунто. Почка как го? Печки, почки. ако иска някой, Жеков Харелчи. Харелчи ли това? О, малиши. Добре, осладим, ще да ги изчистиш. Пастеля, давай, гледай ги. Дали толкова времето ли? Да, ти му да. Брюшна послойка. Няма да чеп казана. Иначе пък ви, нали? Вот сетка. Ценные части барана, свинины. Добре, тя била да има много. Дядо, този кой ще На ти моето, я тук в джоба. Добре, за кой ще има? Не, тому никой. Желудок, да? Сетка это то, что облегает. Да, вокруг желудка. Барана это вообще, знаешь, когда в печень в сетку заворачиваешь в это и в теле вообще шашлык такой получается. Охуенно. Сега иска и майка да се чиста. Айде, къде? Вот он сетка. Значи за коте, да мириш на пикня. Аз си мечи за коте го ям. Да. Давай, сега ще ги изкарам. Не знам какво. Разкажи го. Не там В гаража ли? В къща ли? не, вкъщи в чето дето. Идем покажи, Маню. Аз не знам кой той е чутно. Колко темата 10 нощи има. Всички ти лежат. Ало, какво е нищо? Да. Такова ми е. Вали, чувал ли искаш ли? Това чувал. Ами не бе, ако има. Аз взем нищо. Къде това са? Има нещо ще взема, ако няма, няма взема. Топла, още по-тема, че водата. Топ, лабираш студени кивапища. Вино ли стоиш там, бе? Бира ли по-пишем? Бай го ще калпака на бабка ни кака имахта. Който разбира като го спира. Ти знаеш това бай го? А, Ванка? Кой това бай? Малко не са дори Ги върнете си, скил ги продават. Джеки, Джема, Дай му отрежем врата. Не, това не е добре за много. Не, на Джема да я отрежем врата. Може на бабите. Дай го да малко, да. Айде. Малко червото да се вържи да държи така. Да сега ще ги изкараме на правата. Държи го. Сега, ти отзади изкара ли му му ваката? Не, не съм.
Аре, чакай, аз искам снимки. Как ще ме снимаш? Нема SMS. Къде е оранжевото още? Чакай, да викам ли зеле? Как и зеле? Зеле. Всеки бяха гой, тики да! Какво правим? Качето с мен. Дай едно легенче, ти имаш ета, дай легенче да мога. Вътре да не ме. Дай вода, бъде. Дай да го помия, дай. Бе, време бега тук се. Имаш помощна маса. Мора да служи къде в маскара. Сега, нали, това са ядка, да, егаре султа. Егаре, айде, ставай ги направо. Готови са. Сега дайте корицата. Моята бира, къде отиде? Не бе, Това са моите бира, нали са? да издържам. Те с касапи ни да пуши. Ето ще само кожа. Те са намали. Дай една вилица, дайте една вилица, има ли? Осмянката закачихте ли там? Дай нещо щипка, бай, Катьо. Това брат го махете от тук да го на такова, бе. Чакай, чакай. Маринка. Върни малко бира, бе! Сега Той гъбичка. цета повече гори сигурно. Не, това цета не взеш. Осмянката е там. Момента няма да правя. Как няма да прави, бе? Няма да прави осмянка. Дай малко. Най-хубавото нещо. Да, осмянка няма да прави. Какво? А вашите и бай работа, сега ще